И здравейте, хора! Днес ще играем на Майнкрафт. Тук при мен е SkyBG. SkyBG, да. И аз съм Жокера 999. И сега ще направим нов сервер. Първи епизод. Поредница ще направим. И да започваме. Кажи едно здравей. Здравейте, хора. Може и SkyBG да направи сервера. Окей, сервер. Не е проблем. Ще напишем. Пиши го там някак си. Кай... Абе, пиши там някак. BG. Така. Генератор, готово. Доди ли? Да. Хора, извините, че се чува някакъв шум. Това е от съседите. Не, не кажи вашите. Ох, бе, изяди ма нещо. И мене ма би. Ох. Абе, ти си бе, брат, не деве. Давай. Айдем да го. Хора, мислим да направим поредица на Майнкрафт в този сервер. Ако ви харесва, дигнете моля, палец. Дайте палец нагоре, абонирайте се за канала на приятеля ми и за мой, разбира се. Ще има линк долу в описанието. Няма да имам. Не, може би втория видеоклип да направим. Нали аз да... Можем да поиграем на Агарио? Да, що за не. Аз обичам Агарио. Хора, както ви обещах, може да снимаме на Агарио. О, е. Тем сме да знаете. Да. Но той само, че е по-малко. А той дърво е за мен, бе, брат. Оф, нека сега. Той само, че е по-малък левел, а пък аз съм по-голям и... Ох. Аре бе, брат, не дей бе! Ма ти слагаш дървото, брат. Защо ти бъгва? На мен ли? Не ми бъгва. Миш как ти лага. Къде? Е? Не лага. Добре. И сега може на 3-4 епизод да направим къщичка. За сега само, че събираме дърво, дами господа. Мислим един епизод да е към 15 минутки. Най-добре. Мислим да го направим към 20 епизода. 20-30. Да направим голяма къща, овце, много неща. Много неща. Значи, дами господа, харесайте видеоклипа, имаме още много да ви покажем. Това да го знаете. Може и да сливаме и на компа. Имаме още много да я покажем, дами господа. Това го знаете. Колко дърво имаш, брат? 18. 22. Я направи един крафтинг. Ти направи. Аре, бе, брат. Аре, ме сега събирам дърво. Че, защо ти лага така, бе? Е, как не? Виж лага ти, бе, брат. Ами, кому интересува, дали ми лагва се. И на зрителите ще им лагва. И то доста. Никой не е толкова много. И добре. Виж човек на мене дали ме лагва. Абе, дека сега, бе. Нищо. Аз дете имам много игри, за това така прави, хора. Извинете, втория видеоклип обещавам ви няма да лагва. Да. Колко дърва да съберем, бе? 30. Колко ти искаш, брат? Направих един крафтинг. Тейбъл. Искаш ли кирка? Дай. Дай. Пак ако може и да ми дадеш това. Разбрах какво. Латка. Къде ла, си? Ето ма. Ела. Уй. Чакай да вам. Ето. Ти ли искаш? Да. Аз чувам малко за кобалестони. Кабалстон? Добре да си тук, тъй на без скочи пак да не се изгледа. Аз правя тук дупка. Няма добре тук. Аз да направя някаква каштурка до това. Не. Нали се разбрахме на втори епизод? Да, ама сега какво ще правя? Къде живи? Не, не.
по-точно аз не знам вече. Еми дай да направим една малка каштурка и те. Чели ако мой там намери това. Ей, тук е. Искаш ли? Виж тук да го украдим. Окей, добре, да. Ако искаш лава при мене. И направи си една дървена кирка, извай. Идвам. Или не, че най-хубо от дърво ще направим хубава къщичка. А не сега, дай за първи епизод така да живеем в колиба. Добре. Лада да покажеш къде ще живеем. Лада да покажеш на хората къде ще живеем. Ето къде. Малко и срамо, а? Сега. Торченки ще се направим спокойно. Вземи крафтинг тейбъл и го докарай. Чакай малко и сега. Какво ще ми трябва? Направи на мене. Каквото? Меч. Мама, аз меч нямам. Направи ми да е. После. Чай, аз дори там сега ти помага малко да разширим помощ. Колко минути са на видеото? Сега ще видам. 6. Супер. Така. Това е. Иначе става хубаво, брат. Да, супер става, хора. Отивам да направя една печка. Крафтинка къде е? У мене. Постави го някъде. Е, сега. Хора, може и да сливаме на някакви други игри, каквито искате вие. Аре, брат. Ай, сега. Мерси. Една печка. Я ще направя още една печка. Не. Не би да има две. Готови. Ела да ти дам едно нещо. Стой така. Готов. Максимум. Нищо, вземи си подарък. Вземи горе. Не иска да го взема. Лефна ли? Не съм. Лефна? Как съм? Не знам защо. Нещо остана с връзката май. Нещо. Аз пак се тъпая до тебе. Телепорт. Да ти направя меч? Направя. Добре. Ето ти меч. Така. Аз влязал ли съм? Да, влези. Кирката зехля. Сега бъгва ли? Виж сега и не. Ми значи нещо от връзката правила. Ми нещо от... Сигурно. Така... Дай сега да намерим малко и... Отгоре трябва да направя място. Една така... О, кол! Не бе, и не дел. Кол. И както виждате, хора, от първия епизод намерихме малко кол. Толкова. Ами за торчо и за какво? За ихлиас. Толкова. Оф, аз какво правя. Добре, аз направих торчо. Аз направих? Нека бе. Абе, може и да правим и мина? Да. Чая да направя един съндък. Аз ще направя още един. Какво ще направиш? Ами аз ще направя два съндъка. Добре. Да си изхъбим тази кирка, дами и господа. Така, дай да сложим сега тук те някакви разни неща. Кол, супер! Да, бе, аз ако намерим на... айрон. О, ще е джакпо. От първи епизод, дами господа, е супер. Ударих ми малко късмет. Колко епизода е, брат? Колко, какво? Колко е станало епизод? 9 минути. Супер. Мислим да го направим до 15 минути, дами господа, защото още нямаме договор с YouTube. Не само за това, защото може и да имаме малко работката.
Ще го направя малко по-низко. Окей. Супер, супер, човек. Първи епизод е супер. Какво ми му мисля, аз тук пък да живеем? Ти пък е питер. И вече когато направим така, малко станем по-богати, тогава вече живеем. Ето като се трябва да сложим често и тебе. Шука всичко сложа често и там. Не бе, не де бе. Де ти сега ги сложи там. Дето направи това място. Е така го сте, чули? Е, чупим се шибаната кирка. Ай сега, сте го тъй. Чули? Да бе. Дърпай се. Там. Ма ти направи ли бе? Ти зери всичко от там, бе, ко? Какво? Аз нищо не съм взимал. Дървото къде? Не знам. Стой вече. О, добре, хора, извинявайте, ама нещо стара, нещо се бъгна пак. Че да кажа, променя пода. Какъв ще го направим? Еми, от такъв камък и събирам го и пак ще го сложа. Еми, ай. Става един по-як камък. Мари? Ай, давай, копай. Ама не цялата стена, ми само пода. Да. Ма може някой ден да направим стената. О, еле, джакпот. Какво? О, айран, майко. Още айран. Така има, дърпам се. О, аз намерих още айран. Супер, супер. И хора, както виждате, намерихме и в... Още в първи епизод, аз не го очаквах това, ама намерихме айран. Това е много яко. Слагай там. И там слагай. Къде? Къде си ти? Обърни се. Обърни се, брат. Тука. А, да. Вау. А, тука? Слага. Кой ги служи? Така, като. Ти убери тези неща. А, за тях ги убери. Убери ги, пък аз ще сложа повечето. Колко видео, колко стана епизода? 12. След малко може и да свършим. Да. Като направим пода. Хм. О, сори, брат. Няма нищо. Е, тук път там сложи. Я да видим дали ще отваря чиста. Чакай, дръпни се да малко. Няма как да се дърпи се за малко. Ай, така ще му. Ай, какви ще се. Не заключваме се, ай да се заключим, че сега някой скелет ще бъде потешно. Не бе, не де бе, брат, махни го той чудо. Абе, не бе, то... Ще направим врата. Как ще направим? Врата бе, брат. Е, как? Ми като хората, как? Не хубаво, ай. Че направим тогава вратата. Ама няма ми дърво. Аз имам. А, стой. Къде е вратата, бе? Как се правиш врата? Ай, направи. Ай, ари. Айде. Тук така, бе, къде сложи тук, бе, брат? Абе, нищо не съм слагал. Тъмно ли е, бе? Абе, да. О, what the fuck. Ари. Чай малко. Това сложи малко торджо, брат. Чай сега. Чакай, ни торчите, тук ли са? Ти имаш ли торче? Аз ли? Да. Ми, не знам. Не. Мастера, чай аз да се изпека малко айрона тук. Какво си направиш? Айрона. Колко айрона? Къде си тия човек? Горе, вънка съм. Какво правиш вънка? Оправам. Кой няма да ми зарим? Влизай, влизай. На чопличко. Е така, тук ми са. Не бе, човек, аз ще го правя само с айрон, ме, брат. С айрон ли? Оф, я само с айрон. Ай, да, пробва. Колко? 14. Ми, ай, сега прибираме. Еми, хора, чакай, това. Чакай, на... Или аз... Виж ма, виж ма. Гледай, мъде. Айде, и така завършвай. И здравейте, хора. И чао, хора.
Това беше всичко от нас. Клипът, ако ви е харесал, моля, абонирайте се и до скоро.